Павшев Котов, заместник-председател на парламента. Тук е Деси Балабанова, която е член на изпълнителния съвет на контролния съвет и юрисдикцията. Госпожа Омуртагова, която е координатор за Пловдивска област. Областният председател Галя. Краси, общинския на Плевен. И така. Да се ви снима ли представиш? Моля? Мене си не се чела, но знам тук аз. Тя жена ми беше да брат. Що ми тук жена ми, значи аз съм тук. И така. Много добре знаете, предвидки се даде списък и да ми докладва 10. Много добре знаете, че предния път събранието не можа да излъчи по устав ръководство и да достигне до консенсус. В резултат на което оговорката или решението е било след изборите да се проведе ново учредително събрание. Изрично искам да заявя, че днешното събрание е учредително Червен бряг, а не е отчетно избор. Има разлика, защото в Плевенска област, където има структури, протичат отчетно изборни събрания. Тук е учредително събрание, т.е. за това събрание, всякото ми дадат състава, ще предложат дневен ред, който вие ще гласувате, ако имате допълнителни предложения по дневния ред, ще ги направите, да ви впишем, да гласуваме и събранието да започне работа. В залата присъстват окончателно по списък и по декларации, които са подадени, които са подписали в тези списъци, 98 члена делегати. Това е заявено, това е попълнено и на готов. И така, за да започнем работа, трябва да приемем дневен ред. Първа точка от дневния ред предлагам утвърждаване на водещ и протоколчик. Втора точка утвърждаване на комисия или избор на комисия по мандат. Това е комисията, която ще участва в преброяването и ще подпише после протокола. Трета точка прием на нови членове. Ако има такива, ако са пристъпили, явно са пристъпили, след като е заявено дневния ред, ние сме длъжни да имаме такава точка. Следващата точка, четвърта, определяне броя на заместник-председателите. По устав се допускат до 4 заместник-председателите. Провеждане на избор за председател, т.е. изтигане на кандидатури, представяне на кандидатите, те ще се представят и избор на председател. Следва точка избор на заместник-председател. Номинации, представяне на личностите и гласуване. Така и следваща точка е номиниране кандидати за народни представители. Това е точка, която се прави на всички събрания, с оглед на това, което предстои да се случи на 5 октомври, а именно провеждането на избори за 43-то народно събрание. И последна точка, това са политически насоки, дейности, дискусия по различни политически теми, включително и ако имаме нещо от ръководството, да кажем, че вие да кажете на ръководството и така. Има ли други предложения по дневния ред? Винимо мнозинство, така предложения дневния ред е прият. Благодаря. Ще го кажа на жена. Червен бряг на нищо против жена да бъде събрани. Така. Протоколче. Вера. Вера Омуртагова, която е координатор за Плевен. Вера, моя мисия на движението. Добре. Тези две точки моля да бъдат гласувани. Тоест тези две предложения. Да бъдат гласувани, за да е ясно. Който е за? Мнозинство приема се. Преминаваме към следваща точка. Утвърждаване на мандат на комисия. С оглед на това, че тук наистина има близо 100 човека, аз предлагам мандатната комисия минимум 3 човека да участват в нейната работа. За да може да се преброява единия блок, другия блок, хората отзад, да няма някакви притеснения или някакви пропуски. Членове, извинявайте. Сега, предлагам събранието
на базата на постъпилите му заявления, които са подадени и въз основа на тях е изграден този списък и с оглед на това, че след изборите трябва да учредим организацията. Ако е имало ситуации, в които някой е отпаднал, някой е дошъл или второ трябва, с цел да се изгради картотека или както се казва поименен посписъчен състав на нашите членове с телефони, декларации, на които ще се работи на следващите избори в организацията, събранието да гласува. Така присъстващите делегати на сегашното учредително събрание с попълнените декларации и по този списъчен състав да бъдат членове, учредители на структурата на общинската организация Черен бряг. Определен е броя на заместник-председателят. По устав имаме право до 4 заместник-председателя. Може ли да кажа нещо? Може. За кое? Не, аз предполагам, че всички ще има човек, като го каже. Искам, когато номинирате броя на заместник-председателите, да имате предвид, че на предното заседание на Националния съвет господин Николай Бареков каза, че тези структури, които тепърва ще учредим, а именно младежката структура в община Червен бряг и структурата Евромайки в Червен бряг, трябва също да вземат участие в общинската структура, която ще се учреди в момента. И затова аз като областен председател и съобразявайки се с това, което каза господин Бареков на Националния съвет, ви моля да не излъчвате повече от един или двама заместни председатели. Вие сте не малко община, но не мисля, че е необходимо, за да може след това младежите, които ще се учредят, и евромайките също да бъдат да вземат участие в общинската структура, която ще се изгради. Затова много ви моля, съобразете се с това предложение, което е. Там нататък ваше е решението, колко ще излучите и какво ще решите. Благодаря. Това е точката провеждане избор за председател. Така. Първо ще помоля за номинации за кандидати за председател. Заповядайте, казвате си името за протокола и кого предлагате. Предлагате? Геннади Цветков. Геннади? Така, запишете му името. След малко ще го помоля Геннади да се представи. Други предложения? Други предложения? Слушаме. Татьяна Маринова. Татьяна Маринова. Преди да дай ни двете само с остатъч. Кого предлагате? Кого предлагате? Иван Асенов. Иван Асенов. Други предложения има. Ако няма други предложения, сега ще помоля следното нещо. Първо, двамата кандидати да се представят. Господа, казвам се Геннадий Любов Цветков. Предполагам в града и в общината всички я познавате. Завършил съм механотехникум, специално за бронетанкова техника. Имам две дъщери, двете са мъжени. Като цяло това е съвременното ми положение. Задължения нямам нито към банките, нито към физически лица. Заемал съм ръководни длъжности в различни институции. Доказал съм какво мога. Не искам да говоря повече, за да не е условно и да си говорим всеки сам си хвали. Като цяло това е моето представяне. Значи искам да ви помоля да гласувате за мен, защото смятам, че имам ресурса да малко или много да раздвижда някакви неща в общината. Бях 3 години началник на инспектората и малко или много познаваме се с хода на работа и смятам, че ще мога да се оправя. Поне с това, което се очаква от мен. Благодаря ви предварително и смятам, че всеки добре ще си направи правилната сметка за кого как да гласува. Нямам нищо против колегата и решавате. Ще помоля с друга партия. Друга партия съм членувал,
Всяко имаме. Пешът на всички, много от вас ме познават, Иван Асенов Маринов се казвам, родом от Долни Луковит, учил съм тук, тук останах и да работя. Управител съм на ЕООД, занимавам се с частен бизнес. Бил съм един мандат съветник, както и Геннадий казва, някои от нещата съм ги видял, както в нашия град, затова вече преди да съм избран, вече смятам, че имаме една коалиция, така да кажа, за нещо ново влиза да се направи. Зависи на вас присъстващите, какво е мнението за мен. И съответно, вие ще прецените как ще гласувате. Всичко става по съвест, естествено, кой как прецени, така да гласува. Вие сте хората, които ще покажете кой е от двамата, вие сте приятели с Генави, кой е от двамата да застане на червона просто общински председател на партията България Вестенци. Благодаря. Преброителите да си вземат местата. Предлагам гласуването да протече по реда на постъпилите кандидатури и на предложението. Първа кандидатура е на Генави. Имената казваш. Геннадий Цветков. Точно така. Втори Иван Асенов. Първо се гласува за Геннадий Цветков. Гласува се, който е за, моля да вдигне ръка. Който е за Геннадий. Преброителите да вземат местата си и да започнат. Гласува се, че чакате много. Какво искаш нещо да кажеш? Въпрос има у вас. Запишете един блок, това е 4. 21. 30. 21, 24, 30. Ти искаш нещо? Да, въпрос има питане. Слушай. Сега. Дали на микрофона това, което и го казах. Сега, не че имам съмнение, длъжен съм като конкурент един спрямо друг. Господин Геннадий Цветков има ли заявление за членство в партията? Да, има това. Ами, това питахме преди 5 минути. Пише, долу подписане е Геннадий Диков Цветков, 55-02-22-40, така нататък, град Червен град, блок 370, апартамент, еди какво си. С настоящото декларирам изрично си воля за членство в политическа партия България Вестенци, с подпис. Това твое ли? А дата? Дата няма. Така, само да ви кажа, че преди 10 минути приехме тези членове, всички, които бяха. И вас включително. И вас, и всеки, който да ви готов, ги приятели. Преди 15 минути вече той стана пълноправен член, дори да не е бил. Така. Разбирате ли? Добре. Да. Не оспорвам. Все пак, ето че заявлението няма дата. Господина, има моето... Боже, жали сте, моето заявление при жал Галя Петкова. Много отдавна е заминало в София. Моля ви се. Година работи в щаба ни, спор няма. Ами пак казвам, приятели сме. Все пак ето на нарушение. Освен този документ, който има, има присъствен списък, в който всички се са подписали. Този присъствен списък е с днешна дата. Те повече от половината са... Така, продължавам второто гласуване. Какво искате? Вие искате да процедура на гласуване си. Какво искате? Само да кажа. Значи по времето на предизборната кампания, лично пред него съм се подписал, защото той тогава се занимаваше. Беше... Не заедно сте се занимаваше. Значи там се... Моля си, процедура на гласуване съм, не влизайте в пререкания, няма нужда от това нещо. Сега. Да, стига, край. Не, ти даде на дума. Продължавам. Подлагам на гласуване втората кандидатура.
Иван Асенов. Преговорителите взема местата. Който е за Иван Асенов да бъде председател на България без цензура в Червен бряг, моля да вдигне ръка. Преговорителите. 14 един. 5. Втори път. 15. 15. 3. 34. И така. 6. Двама са гласували втори път. Имате право да гласувате само веднъж. Повтарям гласуването. 106 човека са в залата. 104. 104. Значи двама човека са гласували един път и сега гласуват пак. Повтарям гласуването. 5 човека. Слушам. 15. 13. Чакай, поднеснете, за кой гласуваме? За Иван. А, е, ти моля ми си разправа. Да. Нашето място. Сядай си на място. Иван Асенов. Гласувам се за Иван Асенов. Ви си на място и с това с още. 15. 15. Плюс 5. А, хорошо. Гласувам се за Иван Асенов. За Геннадий е приключил гласуване. Смятах, че ще има повторение заради. Няма повторение. Това повторение има само във филм. Тук няма. Значи, моя глас не съм приятел за Иван Асенов от квадра. Аз мисля, че гласуваме повторно. Два пъти гласуваме за този човек вече. Стига. Мисля, че да. Това е. Това е. Тия номера. Седим. Има някой, кой гласува това. И той е умишлено да го прави. Той е умишлено да го прави. Моля? Па добре, бе, предложете прегласуване, не е нищо против. Почваме да правим. Почваме да правим войнаска работа. Казвам го още от сега. Войнаска работа почваме да правим. Сега слушайте добре. Повтарям. Не говорете. Искам да спре да се говори в залата. Повтарям гласуването за председател. Първо се гласува за Геннадий. Който е за Геннадий да бъде председател, моля да вдигне ръка преброителите да минат в залата. Гласувате само веднъж за кандидат. Казвам го вече. Имаш 19. 20 и 2. 31. Thank you.
Сега, на новоизбрания председател Честито, давам му думата да направи предложение, ако има някакво виждане за заместни председатели и след това залата да направи предложение също за заместници. Заповядай. Първо благодаря на всички, които гласуваха за мен. Удоволствието беше моя за това, защото видях доверието, което да гласувате. И ви обещавам, че за всеки един от вас ще имам време и възможност да го чуя и евентуално в рамките на моите възможности да му помогна. Смятам, че всички, които сме тук, сме приятели, познаваме се, няма значение, че Иван не се спечели този път, аз благодаря и на него. И за това предлагам да бъде избран за заместник председател. Браво! Това е фейрплей. Браво! Очаквам, аз накрая ще помоля всички отново да разберат моето решение, но искам да предложа още един човек. Това е госпожа Петя... Да, Георгиев. Благодаря. За заместник. И за да не бъда съвсем да не взема функциите на останалите, давам право и вие да предложите хора. Моето нека да не е миродавно, това е моето предложение, но давам думата и на вас да предложите заместници. Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря. Значи, предложението е. Госпожата искаше после Иван и ти. Слушам. Казвам се Виолета Иванова, чумарката си. Предлагам за заместник Илиян Георгиев. Илиян Георгиев. Само ги записвай. Значи Иван, Иван Георгиев, Илиян Георгиев. Иван и ти искаше думата. Благодаря на този тихо за предложението там. Малко се отдал. Имате... Аз също предлагам Илиян Георгиев. Моля? Илиян Георгиев. Той вече е предложен. Други предложения. Там Богданов. Предлага господин Радко Георгиев. Радко Георгиев. Подлагам на гласуване първата кандидатура. Която е престъпна. Петя Георгиев, тъй като Иван си направил това. Който е за Петя да бъде заместник председател, моля да гласува. Преброите. Сега има право да гласува три пъти, вие сте хора интелигентни са, това ли трябва да го казвам? 69 са за. Само моля тишина в залата. Втората кандидатура. Който е Илиян Георгиев да е заместник председател, моля да гласува. Преброите. Последната кандидатура подлагам на гласуване. Радко Георгиев. Който е за Радко Георгиев да бъде заместник председател, моля да гласува. И така, трима знам председател. Почвам отзад напред. Радко Георгиев, Илиян Георгиев и Петя Георгиев. Сега, ще помоля и тримата да дойдат отпред и да кажат по няколко думи, ако ли ги познават. Радко, заповядай. Влезам чумакът и ето ми живота минал тук в начало на Черен бях.
полиция просто тоже на жили по слове, сам съм пенсионер от МВР и съм на так върдър. Благодаря, благодаря за доверието, което ми оказахте. Коренях Чернобрежене съм. Много от вас се напознават. Висше образование и история, с вас просили сме училище в Втора университет. Сега това имам още две специализации. Работил съм като управител на кооперативния пазар, после началник на боя и контрол на Перен област. Сега съм директор социални услуги. В общински съвет съм единствения тук на България президентура, съм уведомил господин Бареков. Съдебен заседател съм в окръжен съд. Това е, не съм членувал в БСП ВКП, членувал съм в СДС и НДСВ. Благодаря на всички, които гласуваха за мен. Пета Георгиева съм. Учител съм с начална педагогика, втората ми специалност е психология, работя по двете специалности. От година и година съм директор на основно училище Ректор Константинов, в училището на Свети квартал. Благодаря. Последна точка. Основни насоки, политическа дейност, организационна дейност и въпроси. Това е кратък политически анализ на това, което слуша страната и ще ви докладвам какви решения се взеха на последния съвет на партията. Той беше сега в Сълута. В общи линии държавата върви сериозно отдолу. Политическите ни опоненти се занимава с нещо конструктивно. Хубавото, че в момента правим кръгли маси за енергетика, за економика, откъдето излизат добри решения за развитие на държавата. Аз съм привържен на това, че банковата система е под всяка критика. Няма тази ликвидност. Сигурно сега ме запиша, че и мен ще ме заключат с белезници. Говорил съм с хора в БНБ, в други банки. Проблемът с банките си е голям. Хубавото, че успяха да го закрепят и да спрат истерията в страната. Но някъде това пък оставя всички политици на преглежда, срещу които ние се борим. За да се стигне до тук с тези проблеми, с тези кражби от банките, които са факт, са виновни. И БСП, и ДЕРБ, и Атака, и ДПС, всички тези политически партии, които бяха в управлението на държавата в последните години. По един или друг начин. Но пак казвам, ме ангажирам и с този анализ, това е моя прочит. Аз съм характерен с така моят антисистемен гарантин, че съм антисистемен политик и съм против тази политическа система, в която се намира в това. Отколкото до коалицията, което каза господин Василев, всяка седмица се правят срещи с коалиционните партньори, с ВМРО, с ДНС, с Гергьовден. При тях също текат такива учебни и други събрания. Издигат се и те и отидат кандидатури. Накрая, както казах господин Василев, ще бъдат наредени самите листи. Това, което взехме като решение на последния политически съвет, беше да подкрепим стабилността на банковата система, да бъдем примерни, т.е. да не сяваме смут в национален мащаб, за да могат да се успокоят малко нещата. Това беше отговорно политическо поведение, което ще приеме да ви обуши. От тук нататък какво ни предстои? Предстоят ни много тежки избори. ДПС ще купува с гласове масово, както го направиха преди път. Те си имат и прокуратурата, те си имат и вътрешен министър в момента, който си за тях. Шефовете на полицията на цялата страна са смеят да са под контрола на ДПС. Дори да си купуват гласове, които нищо не правят. Вие видяхте, Атака имаше само срещу нас. И една отделна срещу БСП. Да сте видяли някой да атакува от ГЕРБ и ДПС, че са купували гласове? Няма и да видите. Така че се гответе с една ужасно тежка битка. Защото нашата задача е да имаме минимум 40 народни представители в следващия парламент. И ако сега имаме 11% на европейските избори, в следващия имаме поне 15-20%. Това е единствения начин
да участваме в управлението на държавата и да имаме възможност да определяме политиката и нейното поведение. Ще бъде добре тук на местно ниво да си направите клубове, предстоят ви да се учредят детомайки, младежка организация, това са много важни части от структурата на партията. Те сформират голяма част от политиката и господин Бареков и аз сме на мнение, че жените са тези, които ще оправят тази държава. Е, в наше лице се видя, че докъде да караме. Така че много разчитаме на Евромайките. Много силна организация. Може би това е най-силната женска организация, правена до момента. Калина Крумова е председател на женската организация, а Даниела Колева е заместник председател. Тя пък вече е в Брюксел и ще завежда кабинета на партията в Брюксел. Господин Бареков, заедно с господин Чабаски, всяка седмица са по няколко дни в Брюксел, но господин Бареков тази седмица не отиде в Брюксел, тъй като реши, и аз подкрепих, в тази нестабилна политическа ситуация, която се намира България в момента, неговото място е тук, в партията, да може да се имат бързи адекватни решения и позиции. И затова не беше откриването на Европейския парламент. Това е в общи линии най-накратко, втегнато това, което се случва около нас.